Здравейте хора, аз съм Вили Прото и сега това е третия епизод на Майнкрафт оцеляване. И сега аз довеждам кози към къщи, моите причини, да създам бебенца на козите и да ги боядисам. Оля, аз забравям да ми кажа. Аз намерих кози боядисани. Ами донеси ги в къщата. А да бе, сега да я нося. Аз съм на 300 блока от къщата. Еми, тогава що си ги боядисал по дяволите? Не бе, тя тук има една спалната боядисана. Донеси я. Ако Оф. Сега знаеш какво ще направя? Чупи всичко в къщата и се телепортирай. Намерих място за живеене. няма стане тази работа. Аз вече съм вкъщи и без той няма да стане човек. Ма аз намерих по-хубаво поле, намерих. Не човек. Ами аз ще живея там. Не живей си. Аз. Да, в блатото знаеш колко е гадно. Само жаби има там. Какви ти жаби, той е Майнкрафт, дяволите. Да има модове някъде. Да ти дам ли един мод да видиш само жаби има? Човек, аз не знам как да се слага модове. Кой не го знае? Ако можеш някой път ще ме научиш. Ако намеря село, поза мен. Ако ти намериш село, и аз ще дойда. Нали искаш батото? I'm sorry. Но там и ще апгрейдвам холма и ще слагам животни, айде. Оф. Айде кози, айде влезти бе. Абе коза, айде, му. Абе. Тъпи кози, тъпи! Тъпи безобразие. Абе козите не са ли си тъпи бе? Ама прасетата са още по-тъпи. Затапен. Айде кози. Аз имам много храна сега. Ай, браво на моите жени. 51 пържоли. Не, кози да не сте излезли. Виж, наистина лютна, любовна. Не! Дано да излязат. Излязаха ли? Аз ще подо куче. Хайя. Тъпи крави. Не мога да ударя една. Айде влезте, кози малки, козички, вижте ме, ето ме. Кой да те гледа, бе? На fucking shit, какво прави тази коза? Пърди. Не, моля ви кози, айде ела. Коза. Аз съм баварин. Какво съм? Баварец. Айде кози тук. Мали, аз намерих Форест. Аз съм в савана. И сега отивам на Форест. Не думай. Бридж Форест. Сега аз като ти му трежа кожуха. Самоубийца. Що? Човек аз да дойда вкъщи. О, мага, ние сме имали ножици. Я да отида да им взема кожуха. Ей, първото ми зомби намирам. Не ме докосвай, що те подпалих, Вина ти, че да ме докосвам. Един скелет мъртен. Не, с теб аз се разбирам. Умри бе! Аз ли е? Не бе. Никой. Един си гънил. Савана, намерих пустиня. Айде, убих скелета! Аз пък намерих пустиня. Хайя! Топ крипър. Fucking bitches.
Уха! Знаеш какво намерих? Тъпо зомби, което пърди на пясък. И 2 крипа, които са лоши изроди. Какво правиш при мен, Хакер? Много яка пустиня. Аз си набавя малко дърво да си видим. Искаш храна, бе? Искаш ли? Не, искам просто исках да видя на къде си отишъл, за да взема малко видове дърво на входа. Тайчета или скелет. Ей! Как ме шибна, хай. Айде, готов съм вече. Има ли дърво? Аз съм на линия. Кое? Не, гладен съм, нямам храна. Аз имам, ела. Чай. Но не се бой. Ето е. Малко. Абе, начи такова, бе. Не получам. Свинство. Айде, добре. Чекайте тук. Какво прави преди малко? Свирам преди малко. Виждаш запивка. Я се обърни. Да. Пам. Мерси, махам се. Мале, брат. Колко зомбита. Скелети, де. Се чувам да засия дърва. Не, нищо, гледай си работата, чао. Човек, те благодаря, че са хвърли на край света, за да си взема дървата. Ох, какви хубави моменти. Да откраднеш дървата на твоят най-добър приятел. Не си най-добър, ама на твоят приятел. Много вълшебни моменти, човек, много вълшебни. Мали, пещера. Намерих. Ела, защото ще ме прибира. Умирам. Човек, са тези скелети, ако не ги убия направо, не знам какво ще ги правя. И са какво ще ме хвърлят като народна топка. What the fuck, човек? Намерих пещера голяма и не е експълвана, тъпа си. Не. Ти, Мария. Човек, аз скоро ще спирам клипа и ще затварям сървъра. Що? Ти много добре знаеш, ще ходя навън. Ах, тоя! Ах, ти скелет! Да телепортирам ли? Биха го! Да те телепортирам ли? На обороти го. Ома, какво ти зомби, бе? Наклонило си веждата. Много мръсна. Да телепортирам ли, бе? Също ще има, бе. Сега се бия с едно лошо момче. Мари, аз намерих пещера. Грам не ме бърка мене. Знаеш колко килограма бърка? Ни грам. Айде. Не дей, аз тук си копая, си намеря диамант. Арам, копай. Аз Копай си. след една минутка някъде. Тогава ще затварям. Ся ли? Не, след малко. Една минутка. Аз малко влизам в един як сървър, който съм хелпър. О, тези кокошки като ги нахраня. Мале! Аз имам сит. Оф, аз забравих, че играе 0.9, бе. Що не си сложих този човече на дясната ръка? Лявата ли? Много съм тук. Аз бях да ги прото. Това беше всичко от мен. Ще направя още клипове, но сега трябва да съм заед и ще снимам клипове след малко. Това беше всичко от мен и до скоро.